Здравейте, мили приятели, отново се включвам, защото жената иска и жълт кантарион, която иска да вземе бабините зъби. Затова искам набързо само да ви кажа, даже пред нея правя видеото, да ви кажа, че и жълтия кантарион мога да ви го предоставя, да си го имате и да си го ползвате за вашите проблеми. 0889-89-398 е моят телефон. Ето Димитринка Благоева на пазара в град Лом. И той помага за задух, инфекции на дихателните пъстища, за стомашни полки, за язва, гастрит, чернодробни заболявания, бъбречни възпаления, изгаряния, екземи, както и гинекологични възпаления и депресии. Затова, мили приятели, ви го показвам, защото жената сега ще дойде да вземе и да си го купи. За дерматити също, за алергии помага. Две супени лъжички от билката се запарват за 10 минути с 500 мл. Вряща вода. И се пие жълтия кантарион, като се прецеди три пъти на ден преди хранене. Хубав ден, мили приятели! Тук ще ме намерите на пазара в град Лом, общинския пазар, сградата срещу спирката на автобусите. Бъдете здрави!